Добър ден, колеги! Добре дошли на пресконференцията на Куб Екстрим към Студентския съвет на Нов Българския университет на тема как да пътуваме безопасно и на две колела, за която бяхме помолени от МВР да помогнем с идеи и така че да помогнем за превенцията на тежките ПТП-та, които се случват на мотоциклетисти и мотопедисти, най-вече в сезона, който е в летния сезон, който от някъде април до октомври. В чисто пионерски си дух ние решихме да им помогнем с идеята да направим видеоклипове, с които да покажем как да се... как да шофираме безопасно на пътя и за тази цел можем да използваме, можем да предоставим наши снимачи екипи, медицински екипи, също така екипирани спасители с АТВ-та, мотори, летателни средства и техника за заснемане на такъв видеоклип. Сега с опасност и за преживирането на две колела ще запознаят пиара на клуба Нора Фесенко. И сега ще ви покажем нагледно дейността ни до сега и неята на специалисти в областта на екстремните спортове. Гласа не се чува. Няма звук. Как трябва да си звука? Спри го малко.